Здравейте, YouTube, аз съм Флекси и продължих си до мен Капитан Бургер, ФТЛ. И днес ще ви покажа експеримент с свещ кола, стара кола, така негазирана. И запалка. Така. И чаша! Чакайте, ето е чашата. Добре, сега. Виждате, че нямате и чиния, няма вода. Кола. Така. Оправяте. Ако имате стара свещ, нищо. Ама го оправяте. Абе, моква да е. Палите и оставяте малко да се разгри. Да се разпали. Да, защото тя е малко... You can talk Мокне. to bitch. Чакай тихо. Тихо, че не ни чува. Почти... Сега игра Майнкрафт. Не дишам в нея. 30 фокуса опи. Да. Ето. Разпали се. Добре, взимате колата. Я сипате в чинията, но гледате да не сипате в свеща. Така. Стоп. Тя подгизна верно. Чакайте само. Взимат чашата и похлупвате свеща. И чакайте да изгасне. Тя трябва да изгасне тази свещ. И сега ще видите как чашата ще се напълни с кола, само че много бавно гасне тази свещ. Ето, гасне. Ето. Видяхте, чашата се напълни с кола. Не баста. Ето и сега като я махнеш, видите как ще потече кола. Матягата. Това не го знае. И днес ще гледах този клип, ние бяхме тия тапаци. Той е играе на тия тапаци. И чао.